И на всички здравейте, приятели, с вас е Enderix. И сега ще играем Майнкрафт оцеляване. Знам, че ме нямаше много време, но сигурно знаете защо. Училище. Нищо не направих много, само малко дъб добих зад кадъра. Да. Исках да намеря в тази серия лава за портал в ад. Но само, че имам един проблем. Не ми се ходи постоянно натам насам. И за това ще трябва просто в бързо минаване на време да тук да донасям лава. 10 блока точно. За това ще създам повече кофи. Или по-добре само 2. Да, що? Сега да спя. Да, просто. Сега ще почвам. Вие ме разбрахте. Просто ще почвам. Приятели, аз май отидох в грешната страна и намерих вилидж. Неочаквано. Може би днеска няма да създаваме портал. Сега. Ако изобщо ми се е записало, ще го сложа в видеото. Ей това как ходя. И аз сега погледнах и да, записало ми се това. И сега ми се записва. И звука на микрофона съм пуснал. Да. Всичко е наред. Отдавна не съм намирал виледжи. Музика някаква създадох. Гадост. Ще трябва да запиша координатите. Сега. F3. 2. 65. 6, 5, 8. И да, аз използвам координатите блок, а не някаква друга. Да, много се удивих. Да. А никога не съм виждал такова. Не. Ужасно. Какво едно и също и двамата продават?
Ужасно. А сега ми трябват книжни шкафове. Трябва да има в една от къщите книжни шкафове. И в някои от къщите ще има съндъци. Тук какво има? Няма нищо. И тук няма нищо. Къде зомби? Говори. Мога да създам Iron Farm. Yes! Yes! Мога да създам автоматична ферма на... Това ще ми трябва. И това. Опа. И тук нищо. А там летящите блок. Ето го Айрон голема. И мисля, че... ние шахта намерихме. Мина намерихме. Сега да намеря и моркови, ако може. И тук има и горна част. И там има нещо. Много неочаквано беше. Аз знам как да ги заведа. С блок на работа, защото с лодка е бавно. Или не, ако науча маршрутите. Хоп, хоп. Айрон голем. И сериозно няма нищо в къщата. То постоянно няма нищо в тия къщи. Хоп. И тук е краят. И пътека към нищото. И кончета има. Само че седло нямам. За да оседлая някакъв кон. И тук няма съндък. Хоп, хоп. Да, аз трябваше да си взема вода в една от кофите. Да правя лотър дропове. И да не получавам изобщо никакъв демидж. Ето, тук сега ще взема вода. И... Да. И тук мога да се потри. Грешно бутонче. Така ще умра в играта. Сега успях. Но само, че тук това селище е малко безполезно. Просто ще се връщам към моя дом. Минус 547. 66. И по-добре да поспя.
Извинявай, жител, но така ще ви е по-добре. Сериозно. Лягай си да спиш. Не. Аз ще лягам. Сега. Да отиваме на координатите. Да, скучно. Шестотин и 13. Да. Може би ще го изреже. Но сигурно няма да го изреже. На 100% сигурен. И зад тази планина. А F3 плюс H работи ли? Да, работи. Вижте. Аз так му сега забелязах тук. Вижте, уста и две очи. Жива планина. И сега съм у дома. Нали ми беше тук, да. Ето, виждам си къщата. И трябва малко по малко да я достроявам. Защото сега изглежда много лошо. Но не, че чак супер много лошо, а просто изглежда си лошо. Сега ще проверя дали съм записал някъде координатите на лавата. Не. Никъде не съм го записвал. Не и не и не. 3 пъти не. И това е ужасно. Картоф, маратов. Да. Сериозно, кога успя? О, така. Добре, добре. Ако не разбирате за какво говоря, или 100% разбирате, то аз за грамотевичната буря. Ако не съм бил малки зомби. Дразнищи и силни и бързи. И храната ми свършва.
Това втор вилич ли ми е? Или просто... Втор вилич. И този ми изглежда по-добре. И плюс е много близко. Мога да направя и тук фарма. И тук да си направя айрон фарма. Сериозно? Вау. 2 вилиджа за един ден. Изчакайте. Дайте да си направя скриншот за видео. За превюто. И да, аз си правя скриншотове. И... Да, трябва да намаля за малко екрана. И... Готово. Опа. Малко го намалих. И съм готов с скриншота. Та-та-та-та. О, тя е огромна. Стоп. Стоп. Ако има църква, това означава, че има... Yes! Алхимическа статив за отвади, да. Аз се наричам алхимическа установка. О, съндък. Златен. Кажи, хляб и желязо. Безработен. Той е просто безполезен. Само за размножаване става на жители. И само за това. За нищо друго не. Той дори не може да си вземе в работа. Месо. Ела тук. И още месо. Да. Супер. По щастлива случайност намерих това място. Осъдък. Малък жител. Поне не само от типовете на хора, които ги подпалват. А тук... гадост. А тук ще има още един съндък. Хляб. И това не. За какво са толкова... И тя ми е къщата само за тази планина. И още не съм отишъл там. Само да видя. Олеле, много време. Времето минава като лятото, когато постоянно играеш. Не забелязваш как минава. Да. Аз трябва поне редовно през 3-4 дена да пускам видеоклипове.
И... И там е другата. Ела ми тук прасе. 9 месо. А тук жителите си говорят нещо. Ай, вижте, има коте. Котета. Можем въдици да си направим. Искам желязо. Малко желязо. Хайде. Оле. Рязко стреснах се. Музиката почна рязко да... Плюс айрон. О, и отново имам 11 айрон. За да създам ферма, ще ми трябват поне 2 жителя. Хайде не сега. Аз няма да записвам координатите, защото помня на къде е. И сега Авада да... Ето какво успях да направя. Тук малко поде достроих и тук въобще дупката цяла махна. Стъкла поставих. Факли. Махнах оттам ресурсите. Ги сложих тук. А дърветата пораснаха отново, докато тук правих всичко. Вижте. Тук разширих фермата и намерих 12 картофа в съндъка си. Не знам откъде. Не са от съндъка ми. Просто може би от селището ги получих. И тук малко тръстиката ми е пораснала. И това значи, че е време да се събира. И вече я събрах. О, много тръстика. Хубаво, че се приготвям за бъдеще. О, Spooky Spider. Трябваше тук да осветя. И бързо. Отново се подпалих. Малко скрафтих неща.
И просто да си събера от фермата и свършваме видеото. Може да е кратко, но много време го правих. Около повече от час. Мисля, че го правя това видео. Затова трябва да го спирам. И мога да ви кажа само... И на всички чао, с вас беше Енделикс. Абонирайте се за канала, слагайте лайкове, пишете коментари и на всички чао!